Така завършваме днешното предаване с много усмивки, с много готини хора и с една голяма надежда да имаме по-добро бъдеще и за нас, и за децата на България, и за цялото общество в България, защото от насилието няма смисъл. Може да живеем много по-як живот, с много повече усмивки, с много по-смислени неща. Пожелавам ви го от все сърце и се надявам да бъде за всички нас така. А следващата събота отново ви очаквам в 11 часа в Старбокс. Чао! Любовта дори нека просто две следи да оставим аз и ти в този свят студен. Бъди до мен, бъди до залезния ден. Нека две следи. Просто две следи. Просто две следи.